Трябва да призная, че проповядването е голямо предизвикателство. И то не защото е нещо, което е само възможно и достъпно за най-учените и мъдрите. Ако беше така, сигурно нямаше да успея да се класирам за тази работа. А защото е предизвикателство от друга гледна точка. И днешният пасаж го доказва. То е предизвикателство да вземеш решението дали да кажеш това, което трябва или това, което хората искат да чуят. И ако църквата бъде честна към себе си, тя много по-често говори това, което хората искат да чуят и това, което трябва. Много по-често ние си говорим на хубави, слъзливо-сантиментални теми от рода на братската любов и грижата за нуждаещите се, за толерантността и за какво ли не още, за което говорят и политиците. Но тъй като поне в България политиката не е хубава дума, не би било приемливо за мен да слагам знак за равенство между политиката и вярата, аз смятам, че Бог отправи предизвикателство към нас чрез своето слово, точно да чуем това, което ние искаме да чуем. Точно да поставим пред себе си изборите и решенията, които се опитваме да избегнем, които се опитваме да отложим за утре, да ги отложим за друг момент. Той ни казва нещата такива, каквито са. Той поставя пред нас предизвикателство и от нас зависи дали ние ще вземем правилното решение. На няколко места Исус отговаря на въпроса какво би ти струвало, ако искаш да бъдеш някакъв последовател. Каква е цената? И когато ние говорим за цена, ние винаги ставаме много предпазливи. Особено в Балканския район хората рядко се впечатляват от нещо, освен ако то не ги удари по кисията. Но всъщност цената на ученичеството е много по-висока от цената на парите. Пак казвам, хората най-често се впечатляват от това, което им струва пари. Но всъщност вярата в Бог има една много по-висока цена. Една много по-висока цена, която за жалост често се принизява само до стойността на парите. Само до проповядване на тема десятък и дарения, само до проповядване на тема как хората да поддържат икономически и финансово дейността и работа на църквата. Но да бъдеш християнин е нещо, което изисква много повече. Има няколко неща, които ние трябва да осъзнаем. Първото, което трябва да осъзнаем, че пътят, по който Исус ни кани да го следваме, не е лесен път. Обърнете внимание, той сам казва на първият от хората, които искат да го следват, че той сам няма къде глава да подслони. И това е първата илюзия, с която Исус ни кани да се разделим. Че вярата в Бог носи богатство и комфорт. Една немалка част от християнския свят днеска вярва точно в това. Че вярата в Бог не ни прави само духовно богати, в което аз съм убеден, че е вярно, но че вярата в Бог трябва да ни направи и материално богати. И ако беше така, то Исус сам трябваше да си противоречи с други думи, които казва при други обстоятелства, че е по-лесно да за Камила да мине през зъбени уши, отколкото богат да мине през вратата на Небесното царство. Или дадено с друг пример. Много по-лесно един човек да даде десятък на малка заплата, отколкото да даде десятък на заплата, която е получил току-що повишение и сумата, която трябва да даде на Бога е по-голяма. Или когато един човек е имал трудности и пречки да отдели от времето си на Бога, е било лесно да отдели часа за богослужение и в най-добрия случай още един път на седмица да отдели някоя минутка, половин или един час за Бога. Но тогава, например, когато имаме много свободно време, скобичка, предизвикателството към пенсионерите сред нас, дали от многото време, което имаме, ние сме готови да отделим достатъчно на Бог? Дали това, че разполагаме с времето си, разполагаме с силите си, с волята си, ни кара автоматично да вземем правилното решение? Пътят не е лесен. И както Исус няма глава къде да подслони, така колкото по-установена става църквата в годините, в историята си,
толкова по-малко тя е там, където Исус иска да бъде. Колкото по-големи сгради строим, толкова по-често аз се слагам въпросително на края на изречението, когато твърдя, че Бог е сред нас. Дали Той е тук наистина? Дали Той не е там, където хора имат нужда от нашата помощ? Дали Той не е там, където хора все още не го познават и където се очаква нашето благовестие, а не само тихия звън на нашата камбана или хвалението, което не мисля, че винаги излиза от сърцата ни, а най-често успява да излезе само от устните ни. Втори урок, който се струва да научим от този текст, е, че ние се нуждаем на пълна ревизия на нашите приоритети. Кое е на първо място в живота ни? Ние веднага ще кажем Исус. Защото животът ни е научил на урока, че е много лесно да кажеш нещо. Много лесно е да твърдиш и да обещаеш нещо. На принципа на ромската сватба. Че щом никой няма да даде подаръците, които е обещал, нищо не ни пречи ние да обещаем да подарим нещо. След като никой не ни държи сметка, или поне в този свят, никой няма да ни удари през пръсти тогава, когато сме обещали на Бог нещо и не сме го изпълнили, какво ни пречи да кажем още едно обещание? А ние сме готови да казваме много, да обещаваме много на Бога. Сигурен съм, че в много тежките моменти, когато сме искали от Бога много, ние сме му обещавали много. Може би е било малко като пазарлък, казвали сме му, убеден съм, поне от своя живот имам ли един и два такива спомени. Когато съм молил Бог за нещо и съм му казал: Господи, направи това и тогава ще се случи другото. Направи еди какво си, което искам от теб и аз ти обещавам, и съм нареждал някакви обещания, които много бързо съм забравил тогава, когато Бог отговори на молитвата ми. Тогава, когато Бог разреши проблема, изведнъж тези иначе хубави обещания, които съм давал на Бог, са се изпарявали. Да научим своите приоритети означава не да оставим мъртвите сами да се погребат, както е примера с конкретните думи, които се казват в този пасаж, а да оставим земното да се грижи за себе си, да успеем да направим разлика и да сложим разделителна линия между земното и вечното, между земното и небесното. Земните грижи, би казал всеки от нас, са грижи, които никога няма да се свършат. И все пак, ние упорито даваме на тях всичкото си време и като че вярата в Бог остава като нещо, ако случайно не остане някакво свободно време, ако случайно не сме много уморени от материалния живот и от материалните си земни задължения, тогава бихме отделили от времето си, от вниманието си, от любовта си на Бога. Исус не приема извинения. И това са думи, които със сигурност не калят душите ни. Но е по-добре да ги чуем сега, отколкото да чуем страшните думи, с които Исус предупреждава някои от своите последователи, когато не само допуска вероятността, но май почти им обещава, че един ден, когато го срещнат на небето, той ще им каже, че не ги познава. Дали Исус ни познава, зависи в голяма степен от това, доколко ние го познаваме и като какъв го познаваме. Дали го познаваме като онзи, на който обръщаме малко внимание, колкото да не се сърди в неделя сутрин, както бихме обърнали внимание на досаден роднина, с който трябва да се виждаме от време на време, но който предпочитаме да ни окупира прекалено много от времето, вниманието и от силите ни. Дали Исус е един, при който отиваме с нежелание, да не говорим, че и призумния ми минава да определяме Него като пример, който на всяка цена искаме да следваме. Исус ни казва да оставим земното да се върши само. Защото нито с работата, на която посвещаваме голяма част от времето си, ще свършим всичката работа на света, нито с удоволствията и с забавленията, с които запълваме свободното си време, пък ще си доставим чак толкова много радост, че да се е струвало, нито с другите земни грижи от градинки, които окупаваме, до хоби, с което се занимаваме или всякакви други занимания, ще свършим кой знае какво, което остане след нас. Единственото,
което ще остане след нас, е мъничката частица от небесното царство, което ние сме изградили. Това, което сме свършили за Бог, за жалост, е единственото вечно нещо, с което имаме шанс да се захваним в своя живот. И третото, което Исус призовава и очаква от Неговите последователи, е труд, постоянство. Никой, който е сложил ръка на работа и гледа назад, не е годен за Божието царство. Всички ние в един момент сме излязли на нивата. Решили сме да станем Христови последователи. Включили сме се. И може би ние гледаме с известна романтика назад във времето към този миг, когато любовта ни към Бог е била толкова силна, че тя е била по-важна от всяко на друго задължение или задача. 100% ще си спомним за годините след промените, поне тези от нас, които и тогава са били част от църквата. И съм чувал не една-две истории за това как хора са бягали от работа, за да бъдат на църква. Или са бягали от работа, за да отидат да евангелизират. И са жертвали цялото си свободно време. И се питам, какво стана с тази първа любов? Къде отиде тя? Дали не сме почнали да гледаме назад? Или дори да не гледаме назад като най-слабите християни, големите двойкачи в църквата, може би са почнали да се гледаме настрани, към други задачи, към други неща, с които може да запълни свободното си време. Какво се е случило с тази първа любов? Да не би зарядът на Бог е започнал да свърши, да трябва да му подменим батериите, или може би по-скоро собствените си батерии трябва да подменим, защото доколкото познавам Бог от своя собствен живот и от Библията, той не се уморява. Неговата сила не свършва. Той е същия и той е вечен. За него времето няма значение. Да ни поглеждаме назад. Е не само свързано с това, когато станем християни, да ни поглеждаме с известно умиление към това, което могат да правят хората, които не са християни. Защото ако толкова много копнеем по живота без Бога, може би и самите ние не сме в категорията на християните, а сме в групата на тези, които почти са успели да познаят Бога. Почти са стигнали до прага на Небесното царство. Но нещата тук са много по-дълбоки. Много по-дълбоко е съдържанието на това поглеждане назад. Когато гледаме към Бог и отвърнем поглед от Него, значи Той не ни е достатъчен. Значи Той не ни стига. Малко е това, което Той прави. Малко е това, което Той ни дарява. Търсим нещо друго, за да добавим липсващото. И това е един сложен феномен на днешното, на сегашното време. Че много кратко време трае удоволствието и удовлетворението от новото, което се срещна. Постоянно трябва да има някакво развитие. Трябва да има развитие в технологиите, трябва да има развитие в забавленията, в удоволствията, във всяко едно нещо трябва да има развитие. И ако липсва особено бързо и достатъчно развитие, нещата не стават безинтересни. Стряскаме идеята, че може и църквата да е едно такова място, което трябва винаги да забавлява в достатъчно голяма степен хората, за да поддържа техния интерес. Ако Бог не успява да привлече нашия интерес, може би наистина се струва да се занимаваме с нещо друго в неделната сутрин, с нещо по-забавно. Но Бог никога не е твърдял, че неговата цел и желание да ни забавлява. Той не е от отдел му сатира и забава. Той не е клоун, който трябва все да ни кара да се смеем. И обикновено американските пастори винаги разказват по три вица, за да разсмеят поне три пъти на проповед публиката си. Не мисля, че и това е кое знае колко полезно. Единствено от педагогическа гледна точка, когато човек се разсмее, му се събужда малко вниманието и през следващите минути започва да слуша по-внимателно. Но ние тук днес не изчерпваме своята седмица с Бога. Ние не изчерпваме времето, което отделяме на Бога. Неделната служба е само едно време за оперативка, за това, което така и така има да се случва в останалата част от нашия живот. Да поглеждаме назад означава да сме охладнели, може би. Бог вече да не е за нас това, което е бил. Четах една статистика, че под 10% от евангелските християни четат библиите си вкъщи. А по принцип евангелските християни са известни с това,
че четат библията си повече, отколкото, например, тези от традиционните изповедания като католици и православни. Което не е обвинение, напротив, аз смятам, че това превъзходство, което по някакъв начин си е внушило обществото, може би далеч не е на лице. Колко от времето си сме готови да жертваме за Бога? Дали е така, както е било в първата година, когато сме имали своята първа Библия? Когато жадно сме я чели като нещо, което постоянно ден след ден и час след час ни дава нови сили. Аз самия си спомням за първите няколко библии, които съм скъсал от четене. Отдавна не съм късал библия от четене и аз. Може би защото използвам библия в електронния вид. Може би защото като всеки пастор с достатъчно дългогодишен опит, пък след няколко седмици, ако не може спомена, ще стана 20 години от първия ми трудов договор в църквата, се изкушава пастора да си мисли, че вече така и така всичко му е ясно. След 20 години какво ново може да намери в Библията? Отваряш Библията, прочиташ един пасаж и още от първата дума ти го знаеш как ще свърши, знаеш трите точки на проповедта и знаеш какво да кажеш на хората. Всичко ти е ясно. Библията няма какво да ти говори. Може би така и не само с дългогодишните пастори, но и с дългогодишните християни изобщо. Че ние си мислим, че всичко знаем, че всичко можем, че всичко сме постигнали, че сме така и така пълните отличници на Небесното царство. И Бог няма повече от какво да се оплаква от нас или да желая, напротив, той трябва да се гордее с нас поне по начина, по който ние се гордеем със себе си. Когато обръщаме глава назад, а сме хванали ралото, има опасност да объркаме браздата. Има опасност да объркаме работата определено. И ако трябва да търсим грешки в църквата днес, в църковното служение, те със сигурност не се дължат на променен или объркал се Бог. Бог е същия. Ако има кривания в браздата, те са само от това, че ние не сме водили на където трябва работа. И с тези думи за работа и нивата, със сигурност си струва да се замислим за огромната отговорност, която ние носим като престови работници. И това е една отговорност, която е много по-голяма отговорност от професионалната отговорност, която някои от нас носят. Със сигурност има хора сред нас на по-висши позиции в фирмите, в които работят, които отговарят за стотици хиляди, може би за милиони. А как да оценим цифрите на отговорността, която ние носим в Небесното царство? Наколко ще оценим една човешка душа, че да си направим сметката за какво отговаряме? Отговорността на Божията нива е несравнимо по-голяма, защото там говорим не за едни измислени във времето цифри, които да бъдат разменната монета между стоки и услуги, които са парите, а ние говорим за стойността на човешката душа, за тази човешка душа, която не се е спасила, защото ние сме имали нещо друго да правим, защото сме се притеснявали или сме се вгледали по-скоро в трудностите и в пречките, вместо във възможностите, които Бог ни е дал. Може би сме казали на Бог, ще го направя Господи, но не сега, ама друг път. И когато му кажем, че ще го направим друг път, когато имаме повече пари, когато имаме повече свободно време, когато имаме всички условия и възможности, които смятаме, че са необходими, ние сме му казали на Господ, гледай си работата, остави ме на мира да се наживея и когато ми омръзне живота, пак ще те потърся и пак ще имам време за теб. Но обикновено ние никога не се сещаме от само себе си да отделим време на Бог или да се върнем при Него. А някои от закачките на Бог, каквито аз приемам, че са болестите, страданията, дори смъртта, защото те са закачки на фона на вечността. Те са нещо дребно на фона на вечния живот, който принадлежи на всички нас. Бог лекичко се опитва да ни почука и да ни напомни за себе си, да ни върне в свой път. Не заради това, че не ни харесва или не желая злото, напротив, той го прави точно, защото ни обича повече от всичко. Когато говорим за следване, за ученичество, ние не можем да говорим за друго, освен за отдаденост. Ние не сме професионални християни. На нас не ни е това работата. И дори хората, които са служители на църквата, назначени, например като пасторите,
Те не ходят на работа само. Или когато ние участваме с доброволния си труд в дейности от социалната кухня до основаването на нови църкви, ние не сме просто едни хора, които са учили да свършат някаква работа. Ние сме хората, които са отделили от себе си. Или бих желал дори да кажа, които са отделили себе си. Давайки частица от себе си на Бога, или ако са решили да дадат цялата си личност, цялото си сърце на Бог. И степента на нашата отдаденост е степента на това, доколко ние наистина сме християни. Страхувам се да си задавам въпроса, дали вратите на Небесното царство ще бъдат отворени за хората, които са дали по-малко от 100% от себе си. Страхувам се да си задавам този въпрос, защото ако Бог пусне през вратите на Небесното царство само тези, които са дали себе си изцяло, то дали изобщо ще има някой в това Небесно царство. Страх ме да си задам този въпрос. Четах една история за едно младежко богослужение, в което мали хора са били събрали, хвалили Бог, и накрая на младежкото богослужение минал дискус. И насред парите, които били пуснати в кошчето, тези, които боряли дискуса преди да го внесат в църковната каса, намерили една снимка. И първата мисъл, която е минала през ума, била, че някой, когато е бъркал в портфела си, случайно вместо парите е взел снимка, която е намерил там. После на един от тези, които брояли парите, му е дошло на ум, че всъщност този човек, който е пуснал снимката, е пуснал снимката, за да изглежда, че пуска нещо в дискуса, но всъщност парите е предпочел да останат в портфела. И когато преброили парите, обърнали снимката и отзади му древен текст, защото снимката не била голяма, и на тази снимка пише: о Господи, аз нямам пари, които да ти дам, и затова ти давам себе си. И ме кара да си мисля колко от нас не че са свършили парите. Парите са много евтин начин за купуване на спасение. Колко от нас са готови да дадат себе си на Бога? Колко от нас са готови наистина да се хвърлят в служението на Бога, не защото вече няма какво да правят, или са наживяли, или са се сблъсквали с някакъв толкова голям проблем в живота си, че той ги е отчаял и ми е изкривил мисленето. Няма нужда да се случи нещо лошо, за да познаем Бог. Можем да познаем Бог в безкрайните милости и добрини, които Той прави за нас. Най-голямата милост, която е смъртта на Христос на кръста и пролятата там кръв, която е измила нашите грехове. Какво повече трябва да свърши Бог? С какво друго Той може да привлече нашето внимание? Като пастор в годините съм чул много оправдания и извинения, каквито тук чуваше Исус от хората, които искаха да бъдат Негови последователи. Извинени от типа: нямам време в момента, или нямам подходящите дарби, нека някой друг свърши тази работа. Чули се дали на хората, на които имат дарбата да служат, да чистят, да се грижат, им е написано началото. Понякога някои пастори може да си мисля, че началото им пише, че стават за пастори. Обаче аз си мисля, че голямата част от използването на една дарба не е в това да имаме някакви свръхестествени способности, а да имаме достатъчно много трудолюбие, че да опитаме дали нямаме дарба в едно или друго нещо. Защото Бог ни дава много дарби, ама ако си ги държим на склад и не ги използваме, няма как те да се проявят. Може би с някои красиви думи ние искаме да кажем, че има по-важни неща за нас. Може би ние искаме да кажем, че Бог не е толкова важен, и ние казваме това нещо, може би с думите, че Бог е избрал грешния човек, или че ни е дал грешните дарби. Нека някой друг прати Господи. Бог може да прати който си поиска, защото всички хора на този свят принадлежат на Него. Но си мисля какво ще стане с нашия собствен живот, с неговия смисъл и неговата изпълненост и удовлетвореност. Ако ние в избора си дали да служим на Бог или да не му служим, ние предпочитаем да се занимаваме с нещо друго, да правим други работи.
да градим кариера или да съберем пари, да изплатим кредита за панелката, която сме си купили, или за колата, или за някакви други работи, които са били толкова важни, че да смятаме, че работата ни е най-важната. Да треперим да не изгубим работата си. Естествено, оцеляването е важно. Но колко треперим за Небесното царство? Дали ще тъжим за затворена църква или за липсващ човек в църквата толкова, колкото бихме тъжили, ако нас няма във фирмата, в която работим? Небесното царство е нещо, за което определено може би трябва да купнем повече. Четах една история, за жалост не съм гледал телевизионен репортаж за нея, защото се е случило преди 20 години. И тази история започва малко по-назад. Мартин Лутър Кинг, младши, един от борците за свобода на Америка, който е, особено в комунизма, го възпяваха по-скоро като пролетарски борец срещу несправедливости на капиталистическото общество, а всъщност той е бил пастор и е бил по-скоро борец за въздигане на духовното, отколкото за промяна на материалното. Той говори в една от своите книги за силата на вярата, за това, че човек трябва да отдаде себе си изцяло. Затова, че не може един човек да бъде половин час християнин. Тези негови думи са цитирани от друг не толкова известен християнски автор и са били отпечатани в една книга, която едно момиче един ден е носило на училище. Когато това момиче е учило на училище, по някаква причина, която следствието не е успяло да установи, в училище се появил някакъв смахнат, той е насочил пистолет към момичето и е питало, вярваш ли в Бога. И преди момичето да успее да отговори, той е гръмнал в главата. Не става ясно каква е причината за това. Не става ясно дали това момиче е подразнило този човек с някакви свои действия, макар че не мисля, че един вярващ човек може чак толкова да вбеси някого, че той да изкара пистолет и да го гръмне. Но материал, който четах, описваше това момиче като един от модерните мъченици на църквата. Модерните мъченици, които ходят с Библия на работа или ходят с християнска книга на училище. Тези хора, които са готови да определят живота си като живот изцяло отдаден на Бога, а не да сложат Бог в списъка с занимания за свободното време. Озадачиме тази история. Озадачиме, защото и моите собствени лица не носят християнски книги. Когато ходят на училище, не знам за вашите. Аз хубаво ходя с Библия на работа, защото това ми е работата, но не знам дали вие ходите с Библия на работа. Риторичен въпрос, може би някой от вас го прави. Мисля си изобщо каква част от нашето внимание и от времето ни, от живота ни, има право Бог да прояви претенция да притежава. От друга страна, благодаря на Бог, че ние не живеем във времето на ранната църква и на ранните християни. Защото ако днес трябваше с кръвта си и с живота си да браним своята вяра, дали би е имало църквата в следващото поколение? Църквата беше най-пълна тогава, когато много раздаваше. И казвам това нещо с пълна сериозност, без да имам никакво желание да го примълча. Църквата след промените стана жертва на собствената си илюзия, че с това, което дава, може да привлече хора. И тази илюзия може да има различни форми. Църквата може да раздава манджа, може да раздава парцали. Църквата може да си мисли, че тя дава спасение, което е една не по-малко ужасна илюзия. Но нищо, което ние даваме като църква, не може да привлече никого към вярата. Нито едно нещо, било то материално или нематериално, което ние притежаваме, не може да спаси когото и да било. Ние сме единствено тези, които каним хора за срещата им с Бога. И това ще се случи с малко Господната трапеза. Това не е нашата трапеза. Ние няма за какво да черпим. Ние не сме дали живота си на кръста, че да възпоменаваме нещо. Не. Ние всички в еднаква степен и свещенослужителите, и членовете на църквата, и тези, които още дори не са членове на църквата,
ние сме равни като пред Господната трапеза, защото Господ Исус Христос ни кани. И Той ни поставя всички да сме равни, но и от другата страна Той нарича всички ни царско свещенство. Защото задачата да бъдем служители на Бога е задача не само на свещениците, на пасторите, не е задача само на хората с богословско образование или на дългогодишните християни, това е задача, която е дадена на всички ни. И бих се усмелил да твърдя, че това е най-ценната и най-отговорната задача, към която ние сме призовани. Тя е по-ценна от всяко едно друго нещо, на което ние бихме посветили времето си. Четах една история за един нещастен случай. Един човек бил пригазен, когато от влак, когато пресичал прелез на влаковете. Това се случило в далечната 1891 година, тогава, когато все още нямало електрически сирени, лампи и бариери. И стрелочника, който е трябвало да предупреждава с фенер, е бил извикан в съда, за да се определи дали железопътната компания е виновна за смъртта на човека. И съдята попитал стрелочника: имахте ли фенер за предупреждение? Да, имах. И махахте ли с фенера? Да, махах. И направихте ли това достатъчно дълго време преди да дойде влака, така че да се предотврати нещастния случай? Направил. И тези свидетелски показания на стрелочника довели до това да бъде снета вината от железопътната компания за този нещастен случай и тя да не е необходимо да изплаща голямо обезщетение на семейство на починали. И след като свършил процеса, служители от компанията дошли да донесат на стрелочника един малък знак за благодарност за това, че са успели да минат без загуби от този съдебен процес и го питали: ти притесняваш ли се в съда? И стрелочник казал: притеснявах се единствено да не ме попита съдията дали лампата в фенера ми е светила. Само от това се притеснявах. Човек е бил напълно оборудван, напълно подготвен за своята работа. И било една малка подробност, лампичката му не е светила. Огън е бил угасна, видя, че всичко друго е било наред. Действията са били правилни. Може би и църквата днес предприема правилните действия. Със сигурност това, което ние правим, не е грешно. И не е грешно не защото ние сме го измислили, а защото богослужението и вярата е нещо, което стъпва на стари традиции. Това, което е правила винаги църквата, тя прави това и днес. Няма какво ново нещо да измисли. Но може би катастрофата идва от това, че огъня на места гасне. Че с думите на една притча, която Исус разказва своите ученици малко преди края на своето активно служение, маслото в нашите светилници е свършило. Дали е така? Не знам дали имаме нивомер на маслото в светилниците си. Дали той показва точно. Или може би ние си мислим, че имаме много масло, обаче отдавна не сме зареждали нови сили, нови духовни сили. Но със сигурност, ако усетим, че вярата в Бог вече не ни топли, не ни грее отвътре, сигурно това масло отдавна е свършило. Това, което ми харесва в днешния текст, е, че Исус се срещна с няколко души, които искаха да го следват. Харесва ми да чувам за такива хора. Харесва ми да виждам такива хора, които искат от сърце да следват Исус, защото и днес те са рядкост. Рядко се случва някой от сърце да иска да следва Исус. И още повече тогава ме плаши днешния пасаж, в който 100%, трима от трима от тези, които искаха да следват Исус, не ставаха за тая работа. Това само идва да ми покаже, че Божиите критерии и Божиите очаквания са много високи. Не може да има половинчато християнство. Не може да има частично християнство, на частично работно време. На работно време, което е плаващо и отговаря според временните нежелания и потребности. Няма такава длъжност. Ние единствено може да бъдем изцяло отдадени, изцяло притежание на Бога. Изцяло можем да дадем себе си и да позволи на Бог изцяло да ни управлява.
Мисля си, че в днешно време има огромен брой хора, които ни канят да ги следваме. От политиците до авторите на телевизионни реклами, които ни карат да имаме доверие точно на техния продукт. До хората, които са пример в живота ни, по една или друга причина избрани на това място от нас. И колкото и много да са хората, целите и принципите, които бихме желали да следваме днес, много малко от тях наистина се струва да бъдат следвани. Някои от тях дори може да са високохуманни, да са високи обществени ценности, на които мнозина са отдали своя живот. В нашата история ние имаме такива герои, които са дали живота си за свобода, които са дали живота си за да спасят нечий чуж живот, които са дали живота си за нещо много, много важно. Достатъчно важно, че да отдадат живота си за него. А за какво даваме ние живота си? Не знам какъв е този отговор на този въпрос. Не знам кое е нещото си, за което си струва да живеем. Може би това, за което си струва да живеем, е това, за което си струва да сме готови да умрем. Вярата в Бог е била в миналото нещо, за което хората са били готови да умрат. Има обаче един много интересен феномен, че когато свърши трудното време, хората, които не са успели да умрат за каузата си, много трудно са били готови да живеят за нея. Има такива примери в българската литература и история за времето след турското робство. Със сигурност ще намерим много примери за това в евангелския свят след промените. Много хора добре играха ролята на мъченици преди промените. Но това не ги направи добри служители след промените. Това, че сме недоволни от лошото, не ни прави да може да служим добре на доброто. Това, че сме успявали да се противопоставим и сме имали смелостта за нещо в един етап от живота си, не значи, че ние сме готови наистина да дадем всичко от себе си за това. Още повече, когато това не е просто една кауза, а това е небесното царство. И аз наистина се моля на Бог, той да ни даде тази смелост, да му дадем своя живот до край. Интервюирали Джон Уесли, основател на Методистката църква, за един лондонски вестник във времето, когато той е служил в Лондон, и го опитали какво би направил, ако знае, че утре вечер в полунощ за края на света. Той казал, аз няма да променя нищо от това, което иначе правя. Тази вечер ще проповядвам на вечерното богослужение, утре сутринта, като всяка друга сутрин в 5 часа ще отида да проповядвам на миньорите, преди да влязат в мините. След това ще отида в един град, който е наред да го посетя в утрешния ден. Ще проповядвам там след обед, ще поговоря с пастора на тази църква, ще имаме общение, вечерта в 10 часа ще си легна с упованието, че ще се събуря в небесното царство. Да служим на Бог до край, доколкото е определил Той. Дали до идването на съдния ден има един час, една година или едно хилядолетие. Това не зависи от нас. Но от нас зависи дали ние ще му служим до край. Не със силно начало. Добри са маратонците, не които спринтират с началото, които минават първи финалната линия. И с това ми се иска ние да сме силни до край. Да сме верни на Бога до край. Да му дадем дължимата слава, когато един ден го срещнем лице в лице в небесното царство. Не знам дали ще има такова мрехаво хваление, като хвалението на нашето богослужение. Не винаги сме, може би, в настроение за хваление, аз не знам. Мисля си, че Бог заслужава да го хвалим от сърце. И тогава ще бъдем засрамени от огромни хора, от ангели и от тези, които не стават прави в Неговото присъствие, които падат по очи пред Него, защото Неговата слава е толкова голяма, че очите не могат да издържат на нея. Библията ни говори за един страхотен Бог. И Той е толкова страхотен, толкова велик, толкова всемогъщ и толкова добър, прекрасен, че си мисля, че с Него можем много повече. Можем да живеем много пълноценно с Него, можем да му отделим себе си изцяло. И си го пожелавам. Пожелавам си го не за да бъде нашата църква по-хубава от другите. Пожелавам си го лично на мен с нови сили, аз самия да му служа и с ново дръзновение. Пожелавам го на всички вас. Защото силата на първата християнска любов
не е само един спомен. Не си струва целият ни живот като християни да се гради само на един стопли в сърцата ни спомен от миналото. Бог е силен и реален и днес. И моля Бог Той да ни срещне отново и отново да запали огъня в сърцата ни. Нека Бог да ни благослови. Амин.